Ние пеша идваме той момчето с колелото. Като го прасал един път с колелото и два пъти отгоре е така, като парашют. Видяхме го случи. Сега, господине, мога би моля, ние видяхме случи, че удари тази кола с силно положение. Да бъде смърт. Смърт пръстта да бъдем. Не. Малко. То така Аз съм изглежда. така говоря и плюс това съм чистоглед момче. Моля? Доста сте пили. Не сме пили доста. Аз съм малко пиян човек. Най-малко 30 грама. Какво? 30 грама вино. Една туба вино сте изпили. Не, 30 грама. 37 литра вино сте изпили. Да. За колко време? За получам. Слушай, ние не сме кръци, ние сме разбойници, ние не сме лоши хора, ние сме пиняци. Къде е? Ние не познаваме, ако обичаш, давай виното. Моля? Виното дай по. Подавай виното. Беше антикоти. Беше... Антикоти. какво? Антикоти. Спин болестта, значи това е зараза нещо, ослабяваш, носът ти тече, грозен ставаш, ослабяваш се, таки едни образи. Весела година. Весела Коледа, бе. Либа страстна. Червените бутушки Потропва дядо мраз. потропва дядо мраз. Подаръци ще има за всеки от сърце. За новата година да друстим най... Корце, Коша, погледнете какво ли няма там. Додъна изпи. Това му даве! Моля? 3 дена не сме пили, сега почнахме. Кажи ми, Амани, мамко. Здравейте, дайте само да се обърне малко насам. Ето къде елате. Където го искате. Чакай да се скрия бутилка. Водка, естествено. Реанимиран. Лъхнахте ми на спирт. Естествено, какво искаш да лъхна? Аз пия за удоволствие, момчета. Момент е, Митко, капанар. Той го взема, антиконти го направи. Виж ли? То би трябваше да бъде правилно нагоре. А сега не е правилно. Сега не е правилно. От бяхте не може да шави. Аз съм съгласен с теб. Митко, говорите, че малко съм пиян. Ремонт кога беше? Юни? След 2 години. След 2 години. Ще влизаме там. По 2 литра на ден. Ракия домашна. Сега моите зрители искат да ги поздравлявам. Чецо и Робърт. И? Поздравлявам ги от моите фенове Антиконти. Искам да поздравлявам студентите. Специални поздрави за Мария, за Кристина, за Мишо, за Мария, какво пише? За Мио, Ивайла и за цялата компания Мио от първи курс. Разбрахме, че сте били психиатри. За колко време и защо? 22 дена. 22 дни. Да откажем алкохола. И отказахте ли го? За сега аз го отказах, обаче за там взема само аз една бира пих. По-малко така пиеме. Днеска пак пихме 4 кила вино и 2 бутилки ракии гроздова. Приварки. Аз си казвам Йордан. Майте. Какво означава това май? Аз не съм чул за тази дума. Здрасти, Златане. Как си? Драго ме да те видим. Затаня, може ли малко нататък, бе? Да, моите момче, да. Айде. Кой предложи Певски? Кой? Това е много тежък въпрос. Аз пия много, предолно. Вино 5-6 кг пием на ден. Вода не обичаме. Коя е по-секси? Майя Манолова или Корнелия Нинова? Корелина. Кой? Корноедо. Я кажи името. Корелина. Аз искам да стана шофьор Шофьор на какво? на кола. И какво ще караш с тази кола? Кото има. Хора, момичета. Желязо, папир, такива. Да бъде смърт. Направо долу. Смърт пръстта да бъдем.